Защо носенето на слънчеви очила може да бъде вредно? Може би много от вас сте чували за суплементирането на витамин D, колко е важен витамин D за нашия организъм, само че витамин D изобщо не е единствената полза, която носи слънцето за телата ни. И за голямата част от полезните действия на слънчевата светлина е нужно тя да достигне до нашите очи. Например, в очите има фотосензитивни клетки, които са свързани с хипофизата и хипоталамуса, и тези жлези, както може би сте чували, са отговорни за секретирането на голямата част от хормоните в тялото ни. Включително за половите хормони, за хормоните на щитовидната жлеза, растежния хормон и други. Така че ако всеки път, когато навън времето е такова хубаво слънчево, както е днес, ние излизаме с слънчеви очила, то лишаваме организма си от голямата част от ползите на слънчевата светлина. Аз лично нося слънчеви очила на едно единствено място и никъде другаде.